ден ще се видим заедно с всички вас и ще ни обединява едно нещо, което е любовта към театъра. Естествено, това нямаше да бъде възможно без голямата подкрепа на кмета на Разлог, господин Красимир Герчев, на заместник кмета Гергана Костова, на всички онези хора, които работят в общината и които толкова сърцато, толкова от душа се трудят да се осъществят тези театрални празници. Ето, Снежа, виждам. Снежа, благодаря ти и на теб и на всички, с които работихме през цялото това време, да съставим програмата, да съставим всичко, което да се осъществи днес. Много ви благодаря, за да можем да сбъднем магията, наречена театър. Съм много щастлива, че имаме официален гост и че това е точно президента на Републиката, госпожа Илияна Йотова. Благодарим на госпожа Нона Йотова за вдъхновението, вярата и любовта към театъра, които превърнаха звездите на театъра в едно от най-очакваните културни събития в България. Уважаеми дами и господа, когато театралното изкуство събира хората, се раждат от тези специални моменти, които в паметта ни остават като празници. Празници за душата. Тази вечер Разлог отново е такова място. Място на среща между талант, публика, традиция и дух. Затова за нас е изключителна чест да поканим на сцената президента на Република България, госпожа Илияна Йотова, за приветствие и официално откриване на 11-те национални театрални празници Звездите на театъра Разлог. Уважаеми господин Герчев, кмет на община Разлог, скъпа Нона, уважаеми господин Димитров, председател на Общинския съвет, уважаеми общински съветници, уважаемо ръководство на община Разлог, дами и господа, гости на Разлог. За мен е истинско удоволствие да ви приветствам с това 11-то издание на един невероятен фестивал. Някога назад във времето госпожа Йотова ми разказа, че има такава идея. Честно казано, в началото ми повярвах, защото толкова много такива проекти в България се раждаха, живяха година-две и след това изчезнаха безследно. А ето вече 11 години този невероятен театрален фестивал, който не случайно е наречен Звездите на театъра, всяка година става тук в Разлог. И даже се спомням, че в най-тежките времена, когато цялата държава беше затворена заради COVID, отново тук се мислеше как ще бъде следващото издание, как ще бъдат, кои артисти ще бъдат показани и кои постановки ще бъдат представени пред публиката. Това могат да го направят само хора с много широки сърца, които действително мислят и за своите жители, и за своите гости. И може ли, кажете ми, да бъде различно, след като ние се намираме в едно от най-дивните места красота в България. 3 планини, които ни гледат от всякъде, коя от коя по-красива, коя от коя по-гостоприемна. И сякаш тук пред това читалище и на този площад, както и в целия Разлог, става една такава чисто природна сцена, театрална, в която могат да се разкажат много житейски истории, в която можем да видим много литературни герои, да се насладим на тях и да гледаме наистина огромния професионализъм на нашите театрални творци. Изключително съм щастлива, че идвайки насам видях и тези млади театрални звезди, които утре ще бъдат на сцените на българските театри, ще ни радват със своето майсторство и сигурна съм, че всеки един от тях, тези момчета и момичета, които изберат тази професия в живота си, един ден ние ще ги свързваме с големите литературни герои на големите световни автори. Уважаеми дами и господа, всеки един град в България пази по различен начин собствената си история. В едни градове има паметници, където се пази тази история, в други има традиции, където се съхранява тази история. А Разлог е едно уникално място, защото всяка година дава
гостоприемство на българската култура, чрез българския театър. И това е великолепие, защото 11 години е вече сериозна биография, 12 години това е чудесна традиция и тези 11 години пишат вече големия летопис на част от театралното изкуство в България. Живеем в много тежки времена, къде ли не, конфликти, войни, тревоги, нещо, което впрочем нашите родители не познават, което често моята майка, която слава на Бога все още е жива, казва: ние ви осигурихме спокойни и мирни времена да живеете. Бъдете така добри и отговорни да останете това на децата си и внуци. Това е нашата най-голяма отговорност. Но в тези тревожни дни има едно малко пространство, вълшебно пространство, наречено театрална сцена. Никога няма да забравим думите на гениалния Валери Петров, който казваше, че в театъра човекът среща човека. Различните съдби, различните истории, различните легенди, различните герои. И на тази театрална сцена става най-голямото вълшебство. Когато изгаснат светлините, когато осветена само сцената, човек заживява в един друг свят, в който говорят героите, говорят красиви истории, казват красиви думи и живеем не с проблемите на съдържанието, а наистина с вълшебството на сцените и сюжета, който наблюдаваме. Аз съм сигурна, във всеки един момент човек се преживява с това, което вижда на сцената, се измерва се както с сюжетите, така и с образите на героите. След малко ние ще видим отново такава пиеса и отново ще бъдем потопени в това вълшебство. И сега е времето да кажа сърдечно благодаря на вас, уважаеми господин кмет, за тази упоритост, за това, че ви е трудно, но вие се справяте, за това, че имате все повече съюзници. На вас, уважаема Нона, защото зная с колко любов да правите този фестивал и продължавате да го правите. На нашите творци и на всички организатори, насладете се на едно от най-големите изкуства в света, театралното изкуство, на добър час на фестивала. Благодарим на президента на Република България, госпожа Илияна Йотова, за вдъхновяващото приветствие и за високата чест да бъде наш гост тази вечер. Уважаеми жители и гости на община Разлог, пожелаваме ви незабравими срещи с театралното изкуство, да усетите магията и се потопите в нея. Заповядайте в салона, а ние да пожелаем на добър час на 11-те национални театрални празници, звездите на театъра Разлог.